Какво би станало, ако едно 9-годишно дете разбие тайни кодове и открадна информация за продажба на криптовалута? Оттам тръгва историята в книгата Парче от демона от Димитър Тодоров. Петър Костов е частен детектив и при него идва бащата на въпросното дете. Бащата твърди, че синът му е разбил кодовете, но дали наистина е така? Убийството на наркоман е заплаха за живота на момчето. Става въпрос за откраднати пари и тайни за милиони евро. Някой провежда скрито издирване на уникален артефакт, свързан с Адолф Хитлер и българската история. Скрит на територията на България – мисля, че звучи достатъчно интригуващо, за да разгърнете страниците на втората книга от Национално съкровище на Димитър Тодоров Парче от демона.